И какво радваш ли се от твоята поява на този бял свят? Не, да се не бех раздала. Защо? Ще взема нова кола. Ще каква си? 08. И с какво ги караш? Без книжка? Здравейте хора, днес ще говоря с непознати хора в Omi TV, като им задавам всякакви въпроси от типа на пари, почивки и още много други. И нека продължаваме. Какво става? Чакай да преглътна, бе. Не давай друг. Давам ти много пари. Много пари получаваш. Какво ще ги направиш? Да ги инвестирам. Какво ще ги инвестираш? Да си оправя живота. Първо да си направя един основен ремонт на къщата. След това да си обзаведа къщата. След това ти не знаеш. ще взема нова кола. Това нещо вече ми писна. Какъв набор си? 08. И какво кола е? Нямам Ауди. И ми BMW 46. И с какво ги караш? Без книжка. То така е най-интересно. Ще си купа още един КТМ, ще си купа нова екипировка за мотора и ще хода на ендуро. Бах ти изрода. А добре, ако дойде при теб една магическа жоба и ти каже как искаш да получиш парите? Като получаваш портфел, от който постоянно излизат пари, а ако получиш примерно куфърче, което всеки път се пълни като го отваряш, или някоя дебитна карта, която винаги има пари. Кое би избрала? Да имам в кеш. Не с дебитна карта. Добре, портфела няма ли да е по-добре от куфърчето? Защото куфърчето всеки път, като го отваряш, тия пари къде трябва да ги слагаш? Ще си ги складирам на тавана. Но по тавана само мене има. Добре. Аз, между другото, с парите бих отишъл на почивка. През лятото не мога да се Някъде на Лукса. Да, на Лукса. Чакайте, сега ти видях това брекетите. И ще си оправя зъбите. Приготви си ни 5 бона. И ще си оправиш зъбите. Хората си мислят, че аз им се усмихвам, а аз също им показвам 5 бона в устата ми. Нали, не искам да покажа, че съм много шокаритетен или аристократичен с тия зъби, но да, налагаме се. Налагаме се да си ги нося. Така да е. Искам да се усмихвам на хората. А добре. Сладичък си. Благодаря. Ти не е като да... А добре. Като багер, къде минава отвънка, бе, байка ви деба. Аз лятото си чудя къде да отида. Дай ми предложение къде да отида на почивка лятото. Където и да е. Възможно където и да е. Някакво спокойно място за почивка или някакво оживено, къде да не знаеш после къде си? Лятото да има море, това е. Не ти препоръчвам на Слънчев бряг, там маниче е скъпо, ама и е шумно, и има всеки пустиняци и просто трябва да отидеш на някакво не толкова оживено място. Мога да идеш на Звънчака, примерно на една дискотека, колко да не е безич. Да е нещо по-глобално. На Златни пясъци. Добре, някоя друга държава, примерно Гърция, с хубавото им море, Турция заради препаратите. В Турция, в Мармарис. Мисля, че там съм ходил, знаеш ли? Там ще беше хубаво. Много е хубаво. А ти в Гърция ходила ли си? Аз съм правена в Гърция, моето момче. Остров Тасос? Не, аз не съм ходила в Гърция. Аз просто съм правена там. Да, и какво? Някъде по тялото си пишено Made in Greece, така ли? Не, просто нашите са ми разказвали историята, защото мене ми беше много интересно как па така са се решили нашите да си направят второ дете, като първото е било пълен провал. Защо така е? Нищо лично за брат ми, де. Нищо лично за брат ми. И те ми викат, че са били на почивка в Гърция. Нали, мама, тата и брат ми. И брат ми бил... те са били там на Коледа, мисля, че. И брат ми бил казал, че иска братче или сестрича, мама и тати да му купат и се появила моя милост. Ясно. И какво радваш ли се от твоята поява на този бял свят? Не, да се не бех раздала. Защо?
Откъде па сега се разкървавих пак, бе, и писна ми от всекъде кърва. Да пия достатъчно витамини. Защото през тези 16 години в моя живот аз не успях да видя абсолютно нищо за този живот. За нищо, което мога да ме научи на нещо за напред. Освен някакви болници, някакви простоти, някакви караници, някакви полиции, някакви райони, Защо? съдебни палати и така нататък. Тъй като наши са се разделили и буквално сега в момента стават много проблеми и тайни, поради проста причина, че аз имам гадже. И нашите просто не са свикнали, нали, да съм някаква такава с приятел, да излизам и така нататък, защото принципно аз съм много стриктна и такава изпълнителна, ама не излизам много, в смисъл, не че не искам и не такова, ама просто ми е много натоварен деня, защото аз се боря за успех, в смисъл, за успех в училище. Аз искам да имам, да си завърша училище и тогава да мисля, нали, как ще се оправям в живота. Защото гледам някакви са, половината от нашия клас са някакви, ако вържеме 3, какво 3 бе, баце? Аз се боря за 6, там ми вика 3. Така се прави. Веднъж някой да чуя, Господ ме чуя явно. Не знам те с тия тройки, кой ще ги вземе примерно на някаква работа. Да, те ще вземат, нали, някой ще ги взема на работа все пак, ама ще е някаква мижава и с някаква мижава заплата, тъй като на всичкото отгоре ние излизаме и с професия и в тази професия наистина, ако отидеш в друга държава, по толкова много пари мога да изкарваш, стига да си знаеш работата. Ясно. Добре, изначално като те слушах, по-скоро може би осъзнах, че ти се опитваш да бъдеш по-скоро самостоятелен човек, защото имаш си кола и, нали, като питах относно за парите, ти ми викаш, искам да си правя къщата и такива работи. Тая къща, да се останах впечатлението, че ти сама живееш, сама си издържаш като цяло. Аз живея сама. В смисъл, не че живея сама, просто такова. Просто нашите работят по София. В смисъл, майка ми, тя ме отебава от всякъде в щодето. Какво за не ме интересува за мен и така нататък, въпреки че живеем на 5 къщи разстояние. Баща ми работи по София, брат ми почти не се прибира. И общо взето аз, това да си момиче, трябва да си въртиш къщата на малкия пръст. Добре. Аз обаче ще оставам. Лека вече. Лека мека. Работник. Работник си ти. Робот си. Не, ти си работник. Аз не съм работник. Тогава за какво ти е каската? Да не мога да и гръм. Какъв гръм е? Навънка времето е по-хубаво и от прадня. Не. Не е вярно, вали при мен. И ти са така, да им ти мокри главата, бе. Аз преди това си защото вали комари. Добре. Ти защо си с този дълъг нос? За да убивам хората. Като искам да ги убивам нещо, правя така. Като не ми харесват тия, така ги разсичам с носа. Аз подявам как каската да почвам да ги бия. И ко, правиш им комоцио. Букошка. Шага. Какво? Правиш ли им комоцио? Какво да ли им правя да ги бия с каската в главата? Комоцио. Това с качката, ли? Това е да се замаеш. Ял ли си Breaking Bad? Какво да ли съм ял? Не си лял, дали си гледал Breaking Bad? Това са уния наркоманите, бе. Не. С караваната, бе. Да. Не знам. Не знам. Има един плешак и един маумен. Точно така, браво. Каравана, спирите? Не. Слушай. Гледава си, казвай за тапката, да дам коше и да се цуваме, да се махаме. Какво ти става, маня? Какви цувки, какви 5 лева? Аз тук да ти правя твата. Цуваме, бе! Цуваме, не целуваме. Цуване, махай! Вижте, аз мога да говоря за своя уста. Наблюдавай как го правя. Какво искаш да ти кажа? Избери си дума. Мръсен педараст. Аз не мога да произнасям цинизми.
Добре, кажи. Днеска ли ще е? Спайс плах. Space Jump. Добре, Стига. кажи ми, Пак ще се кажи видим. ми спагети с пиле. Пиле с спагети. Чао. Не. Какво става? Нищо. При теб? Да, Добре, черните. обикалям Соме ТВ. Дали не сме да черните? Какво? Точно може. Дали сме черни? Защото не. Виждаме ли се така? Ами, трудно. Ай! Да, трудно се виждате. Кой набор сте? Мил. 07 и 09. Ти ли си 07? Аз. М. Ти кой набор си? Познай. 07. Добре, позна. От първия път. Ще пускам топ. И така ли прави на матурите сега, където ги имахме? Не ходих. Не ходи. Ми беше ми лошо. Ами, те важни ли са? Аз не знам дали са важни. Не са важни. И нещо там за книжката, нямаше ли нещо там? Нещо. Ще Добре. пробвам се взема нека. Кое е първо? Яйцето или кокошката? Яйцето. Не. Кокошката. Не, кокошката от яйцето, нали? Не. Кокошката първо прави яйцето. Да, кокошката прави яйцето, ама кокошката откъде излиза? От газач. И аз не знам откъде идва яйцето. Яйцето идва от кокошката. Първо, ако е яйцето, тогава пък преди яйцето какво е имало? Кокошка! Преди кокошка си има яйце. Кокошка, сочи мене. Тя вика кокошка, сочи мене. Какво? Намека ти, че си кокошка ли? Да. Да, тя ми вика, че аз съм кокошка, така че се квицам. Добре. Представи си, че има една вълшебна жаба. Тази вълшебна жаба ти дава 3 избора. Получаваш безкрайни пари, обаче как искаш да ги получиш? Чрез портфел, който можеш с него да си определяш колко пари да ти за всеки път като го отваряш. С куфърче, което всеки път като го отваряш и то ти за куфърче, след това пак са пълни. Или с дебитна карта. Безкрайна дебитна карта. Безкрайна. Да, картата. И добре, ако я загубиш, какво правим? Ще се опитам да не я губа. И аз тъй. Ще гледам както гледам с двете си очи. Ти гледаш мен. Добре. А без тия пари, къде бихте отишли на почивка? Малдивите. Не, в Дубай. Или в Париж. Париж Гърция. много яко. Между другото, много хора искат да ходя в Гърция. Аз? Мама не ще ми извади пълномощно. И ще хода във Варна сега. Да, при мен. Във Варна. Добре, елате в Бургас. Аз живея в Бургас. В Бургас по-хубаво от Варна. Защо? Нашето отношение е малко по-различно. Разбираш ли? Или поне аз така мисля? Добре тогава. Айде. Добре, какво слушаш? Криско. Бургас? Аз не слушам. Набор си? Кой ми даваш? 08. Не, 07. Добре. Как е в София? Топ. Топ, говоря топле. Да. Ясно. Добре, слушай. Добре, я ми предложи някоя дестинация за лятото, защото си ходя на почивка през лятото, обаче не мога да сетя. Дубай. Аз ходя в Дубай. Ето в Дубай съм чул последно време, че е ефтино да се ходи там. Къде знам? И ти какво планираш да правиш в Дубай? Не сега, че дойда в Инстаграм си правя кефа.
То ясно, че отиш там и си правиш кефа, ама как по-точно? С приятелки. Ясно. Абе, през зимата можеш ли ми предойдеш? Банско? Често казвам, много малко хора могат да ми кажат някоя почивка през зимата и той някъде извън България. България? Извън България. И води на Северния полюс, спасяй. Слушай. Слушам. Имаш една вълшебна жаба. И тя ти казва така. Предлагам ти, нали, давам ти колкото искаш пари. И ти дава по 3 начина, нали, как да си получиш тия пари. Един вариант е с дебитна карта, която ти дава безкрайно много пари. Другия вариант е с портфейл, който всеки път като го отваряш, може да си настройваш колко пари да ти дава. И всеки път като го отваряш, ти излизат пари. Или куфарче, което като го отваряш ти дава супер много пари и като го сложиш, пак се зарежда, пак се пълни и пак го отваряш и пак има много кинти. Кой би избрал? Ето. Що? Защото може да го носи всяка с мене. Добре. Знаеш, кой ми бяха отговорили пък другите? Какво? Другите ми викат пък дебитната карта. Ето и портфейл или дебитна карта се тая. Той двете са еднакви, той двете може да си ги носиш навсякъде. Не, има една разлика. Знаеш коя е тя? Ти можеш да изгубиш дебитната карта. Верно. Нали, дебитната карта, как сега? Тя е много малка, тя е такава. Да, нещо... е така. Толкова. Пък портфела е къде е по-голям. Добре, а какво би направил с тия пари? Ще хубаво почивки. Нещо, примерно, коле, къщи, образование. Ще хубаво почивки си правя кефа навсякъде. Ако имах пари, ще да си го измисля веднага, обаче... На теб случва ли се, примерно, искаш нещо много и като получиш пари, веднага забравя за него? Не. Примерно, искаш да купиш някакви обувки, получаваш 400-500 лева, обувки са 200 лева и ти сещаш съвсем различно нещо да вземеш. Никога не се случва това. Кошката или яйцето? Яйцето. Да мислиш яйцето? Чакай, много объркващо стои. Никъде не ходя, той че стоя. Чакай сега. Кокошката... Няма кой да роди кокошката. Петела! Чакай. Бедирам кокошката е по-лесно като отбора. Петела не мога да ражда, добре както и да е. Няма значение. Кокошката, да. Аз мисля, че е кокошката, но не съм чул до сега да има отговор, наистина. Говоря, доказуем отговор. Ще питам Google. Или ChatGPT, готово. Питай го. Сега не мога да се гледам. Ако излезе от омето, ще да скипна. Ще проведеш, чакай. Добре, чакам. Кой е турата? Яйцето е дошло първо, тъй като древни същества, които не са били точно кокошки, са снасяли яйца, от които постепенно се развива съвременната кокошка. С други думи, птици подобни на кокошки са снасяли яйца дълго преди да се появят съвременните кокошки. Интересно. Какво ти казах? За това не измисля. Добре, то въобще не звучи логично при нормалния човек. Кой ти покажа? Тогава, ще оставам. Чао. От нервите изкарвам, в газът и го вкарвам.